Зелената линия на Кубота включва прецизни машини за справяне с всички предизвикателства в животновъдните стопанства. От косенето, през сеносъбирането, до балирането. Модерните технологии, използвани от Кубота, са не само прецизни, но и осигуряват бързина, висока производителност и ниски разходи. Косачките от серията DM са с работна ширина от 1,7 до 9,5 метра. Те са с централно или странично шарнирно окачване и улекотена конструкция, позволяваща агрегатиране към три точкови навесни системи. Разполагат с закалени триъгълни косачни дискове за по-добро нарязване и припокриване. Гладката конструкция осигурява плавно преминаване на откоса, което води до намаляване на консумацията на мощност. Косачките Кубота от серия DMC са с работна ширина от 2,4 до 8,75 метра. Ъгълът и положението на зъбите Semi-Swing осигурява най-доброто възможно движение на масата с намален риск от запушвания при преминаването на голям обем маса. Постига се ефективност на косене в нови измерения и перфектни резултати при всякакви условия. Дисковете с три ножа на Кубота осигуряват непрекъснат режим на работа. Роторните сеносъбирачи на Кубота са с работна широчина от 4,6 метра до 13,3 метра. Гамата включва богато разнообразие от полуприкачни и навесни модели с транспортна широчина от само 3 метра. Сламопресите на Кубота са с високо качество, функционалност и иновации на достъпна цена. Подходящи са за слама, сено и силаж. При моделите с фиксирана камера, размерът на балата е 120 на 125 см. Принудително се подава масата с помощта на ротор, а суперкът системата е с 14 или 25 ножа. Сламопресите с вариокамера с забалиране с ремъци извършват принудително подаване на масата с ротор. Суперкът системата е с 14 или 25 ножа за силаж. Възможност за изобус управление. Най-новите си продукти представи Синджента пред земеделци на полевата платформа Дни на полето в Добричкото село Поп Григорово. Ера технологията на Синджента е гъвкаво решение за управление на плевелите. Технологията дава възможност конкретните хибриди, които са от нея, да бъдат третирани както с флуенс, трибенерон метил хербицид, така и с хербицидите Листего и Листего плюс, които са и мазамокс съдържащи хербициди. Това дава възможност на производителите да бъдат по-гъвкави в моментите на приложение, като цяло в борбата си с плевелите, тъй като знаем много добре, всяко поле е различно, плевелният състав е различен, плевелите излизат по различно време и благодарение на тази технология имаме възможност да се справим по-добре с проблема. Хибридите, които са по ера технологията, чиято премиера беше миналата година, са Корсика, Футура и Ириса. Основните прилики между трите продукта са това, че трите продукта са средноранни, имат устойчивост на синя китка до раса F, имат много високо маслено съдържание, като тук бих искал да отлича хибрида Ириса, който има една идея по-високо маслено съдържание от другите два продукта. Маслено съдържание, което може да достигне до 50, 51, 52%, зависимо от условията и от технологията на полето. Другата разлика е, че хибрида Ириса е най-пластичният хибрид. Хибрид, който е създаден за точно такива условия, които виждаме тази година. Високи температури, жега, стрес, по-бедни почви. Това е продукт, който ние основно препоръчваме да бъде засяван в района на Южна България, както и тук специално за Североизточна България, района на морето, Шабла, Каварна, Балчик, където обикновено, за съжаление, засушаването идва доста така рано и е неблагоприятен фактор. Оттам нататък хибрида Футура е нашия пластичен хибрид. Хибрид, който е подходящ както за по-екстензивни условия, така и за по-интензивни. Хибрид, при който
няма изненади, в независимо от условията на отглеждане, технологията и средата. И завършвайки с хибрида Корсика, това е нашето интензивно предложение. Един хибрид, който изисква по-богати почви, по-интензивна технология, за да може в крайна сметка той да разгърне максималния си потенциал за добив. Следващите продукти, които сме представили на полето, това са Diego Clearfield Plus, средноранен хибрид от високолиновата технология. Знаете, фирма Syngenta е един от лидерите в тази технология. Имаме дългогодишен опит и дългогодишни позиции с хибридите Talento, Experto и Grazia. И именно хибрида Diego идва да надгради тези продукти, които са достатъчно добре познати на земеделските производители в България. Как ги надгражда? Надграждат ги с по-висок потенциал за добив. Като този по-висок потенциал за добив идва с по-добрата му толерантност на основните болести по слънчогледа, по-добрата толерантност на неблагоприятните условия, по-високо маслено съдържание и по-високо съдържание на олеинова киселина. Най-новият слънчогледов хибрид на Syngenta е Soliano. Тук искам да подчертая дебело, че дигаме изключително много летвата като потенциал за добив спрямо хибридите, които са на пазара и наблюдаваме и тестваме заедно с Soliano. Хибрида е изключително обещаващ, с много висок добивен потенциал и отново, както при Diego, имаме много висок потенциал за масленост на както на стандартната киселина, така и на високоленовата киселина в продукта. От следващата година на пазара ще е друг нов хибрид – Sorest, който идва да подкрепи най-продавания от Syngenta – Sorelli, с високо маслено съдържание и толерантност на икономически важни болести. Царевицата е друг фокус на Syngenta в световен мащаб. Компанията инвестира изключително много в разработка и селекция на нови хибриди, подходящи за екстремни климатични условия. Syngenta има затвърдени лидерски позиции в сегмента семена царевица с ранно фау. Тази информация е базирана на независимото пазарно проучване, направено от Kinatech Farm Track Bulgaria May Seed 2023. През последните няколко години фирма Syngenta успя да се утвърди като безспорен лидер в сегмента на ранното фало. През изминалия сезон лансирахме много успешно хибрида Pamplona, един продукт, който се оказа изключително подходящ за условията на България. Хибрида има много добра способност да се опрашва при високи температури. Има много висок потенциал за добив, независимо, че е фао 260. Потенциал за добив, който много често е съизмерим и надминава хибриди от групата на 300-320 фао. Едно друго много голямо предимство на този продукт е изключително бързия му първоначален старт. Нещо, което дава възможност на този продукт бързо да засенчва почвата, да има по-малък натиск от плевели и, разбира се, подходящ за минималните и нулевите обработки. Следващият продукт, който внедрихме миналата година в нашото портфолио, в ранното фало, това е хибрида Helenor. Сериозен ресурс се инвестира и в развитието на хибриди от по-късното фало. Типичен представител е тандемът Artust и Stachio, на които ще се разчита през следващите години. Хибрида Artust, който е 350 по фало, е подчертано интензивен хибрид. Хибрид, който за тази група на зрялост има много бързо влагоотдаване и когато условията на средата са много добри, този хибрид разгръща напълно потенциала си за добив. От друга страна, хибрида Stachio е негов отличен партньор. Казвам партньор, защото ние от фирма Syngenta препоръчваме хибридите от нашото портфолио да бъдат засявани в партньорски двойки, така производителите могат да бъдат максимално сигурни, че ще покрият пълния диапазон на климатични условия, които биха се случили в конкретната година. Та хибрида Stachio е от фао 360. Той е по-пластичния и по-адаптивния хибрид.
хибрид, който в по-предизвикателни условия ще даде малко по-висок добив спрямо Artus. Респективно, ако условията на средата са малко по-добри, Artus е хибрида, който би дал по-високия добив. Следващата година на пазара излиза хибрид близо до FAU 400, Маренко, както и Evident FAU 430. Селекционни разработки с супер генетичен потенциал. За втора поредна година Институтът по планинско животновътство и земеделие в Троян посреща студенти от Тракийския университет от специалността зооинженерство. Доцент доктор Николай Марков представи дейността на института и запозна младите хора с видовете животни, които отглеждат. В продължение на 5 дни бъдещите специалисти трупаха опит, нови знания и иновативни виждания за развитие на сектор животновътство. Практическите часове в Института по планинско животновътство и земеделие са изключително интересни и полезни и са незабравимо преживяване за младите хора. Много е полезно, много е хубаво, имам много хубави животни. Мен най-много ме запали каракачанската овца, която имат тук. Добра е базата, защото сме в Балкана все пак и виждаме нови породи. Примерно вчера бяхме в фермите, виждате една голяма постройка, нали? Наредени са ферми, сградите една след друга, имам механизация, минаваш от една козеферма в друга, от млечно направление в месодайно и са много добре изградени, показват и как се хранят, имат много добра дойна зала, много добре механизирана. За втора поредна година тук провеждаме практика на студентите, които са специално в зооинженерство, като ги запознаваме с материалната и опитната база на института. Тук студентите са в състояние да се запознаят с различни породи преживни животни, както говеда, така и овце. Тук е създадена породата българска бяла коза и института разполага с стадо, което отглежда. И студентите реално могат да се запознаят с тази порода и с технологията на отглеждане. Но условията тук са чудесни, приема е топъл, студентите са доволни, научават много нови неща и са доволни. Даже има студенти, които проявяват желание да дойдат пак. Нашия факултет е с специалности, които покриват почти целият аспект на аграрния сектор. Освен с разнообразни животни, студентите се запознаха и с технологията на приготвяне на млечни продукти. Млечни продукти произвеждаме от близо 30 и повече години. Специализираме се в малки бутикови партиди от висококачествено бяло саламурено сирене, от крави и от кози. Хубавото на нашето сирене и уникалното е, че то се прави от три породи крави и от три породи кози. Ще ги изброя поименно. Монбилиард, Симентал и българско родовско говедо при кравите и българска бяла коза, тюденборска и англо-нубийска коза. Имаме всички условия на мандра с висококачествени технологични процеси. Предстои ни да освоим и линия за производство на кашкавал. При нашите студенти има такава тенденция в последните години, че процента на студенти от фермерски семейства се увеличава. Голяма част от селскостопанските производители отчитат факта, че без адекватно образование няма как техните наследници да се справят в конкурентната среда на днешното земеделие. Тук наблюдаваме на фермерска приемственост, децата на фермери. В последно време има така голямо желание да изучават тези специалности, но така също и хора от градска среда, което прави приятно впечатление. Дядо ми се занимава и аз реших, че съм аз човека. Имаме животни, занимавам се със сиво българско говедо и това ме влече доста, защото животните са много хубави същества. С интерес ги гледаме. Под селекция са 80 бройки.
И телетата. Баща ми се занимава с животни, около 20-тина сакарска овца. Малък брой са. Преди години сме имали доста повече. Оттам се запалих. Изучавала съм ветеринарна медицина долу в техникума. И сега продължавам за зооинженерството. Много ми харесва специалността, обичам животните и поради тази причина реших да се занимавам с тях. Завършилите специалност зооинженерство могат да организират и ръководят животновъдни ферми и да изпълняват организаторски, оперативни, консултантски и други дейности, свързани с производство, преработка, окачествяване и реализация на животинската продукция в предприятия от животновъдния бранш, фуражната промишленост, развъдните асоциации и станции за изкуствено осеменяване, държавната администрация, зоопаркове, търговски дружества, животновъдни асоциации, и образователни институции, обществени организации и други предприятия, произвеждащи и осигуряващи стоки и услуги за аграрния бизнес. В Тракийския университет се обучават над 9000 студенти в 9 факултета.